Добър вечер на всички. От мене, от Боби, Топ Гарич. Сега, на здраве на всички колеги в България, 8:30 вече. На здраве на всички деца седнали ден на майстора днеска. Така, ама ние сме още в сервиза. Да видите днес какво ни се е случило и набързо да споделиме с вас. Така, за уикендно. Гледайте сега, този красавец е тук и така. BMW X6 2016 година. Хайде го къде е. Така, прегледахме му гуми, дали всичко е изрядно, защото е изпатил доста лошо. Тук дали всичко е наред, говорихме с други колеги. Сега ще видите какво се случва, понеже той ни е трети ли Боби или трети, четвърти вече идва с този същия проблем. Другите нали не сме ги снимали, той доста работа, не сме имали време. Обаче, сега понеже това вече се случва това нещо за пореден път и го снимаме с вас. Дали от колата, дали не мога да кажем. Но и за тия масла пак да говорим. Гледайте сега какво се получава. Тук, днеска сме му извадили предния диференциал, защото гледайте какво се е получило тук. Тук направо си е имало взрив. Така, гледайте какво става това фърчело, като ще храпнели навсякъде. Това е видеоозор. Тук има синини по този лагер. Не мога да кажем дали е останал без масло, дали нещо друго. Гледаме, гумите са му еднакви. Тук говорихме нали, с колеги, така по-стари майстори, вика, нали, примерно ако се правят фланци, такива екстри, допълнени различни гуми и така нататък. Всичко тук е оригинално. Тази кола си я купува този човек нова и до ден днешен си я кара той вече 4-5 години. Та, маслата, освен на двигателите, редовно трябва да сменят и на кутиите, ама не трябва да забравяме и диференциалите. Ако има течове отдолу, тия течове никога не трябва да се подценяват. Това е съвета ми към вас, защото излиза това нещо скъпо. Сега, тази част втора употреба 7800 паунда, нова в BMW звъняхме 3800 паунда. Нали така, Боби, не съм грешка? Така. Сега гледайте какви били още е направил това нещо. Монтираме новата, обаче не го виждаме нагоре, не го виждаме този картер. Паднало е нивото, източваме, няма как да го видим. Монтирахме тази разътка, се монтира малко по-лесно, Боби днеска я монтира човека сам. Наливаме маслото и протича, това е издънило и картера. Сега, този картер, за да го смениме, гледайте какво разглабване трябва да падне, примерно да се свали всичко това нещо. Това нагоре и така нататък. Това на място с аргон, зор работа. Та, излиза много скъпо един такъв ремонт. Винаги внимайте, наливайте масла, правилни по спецификация, диференциали, скоростни кутии, двигатели, всичко редовно да се прави, защото иначе е лошо. Това е положението. Иначе, нищо лошо за тази кола, много комфортна, много готина вътре. Това е хубав уикенд на всички, живи и здрави от екипа на Топ Гарич.